Няма брейк иван, защото е възможно тук да върне. Много жестоко си изпуснах ентрито. Еми, this. Още един брейк иван. Много интересно как DXY дропва и същевременно златото също дропва. Маняци, пускаме една сделка. Да тя сети кога се пусне. Стоп на брейк иван. Ще получим ли четвърти брейк иван? Ще получим ли? Елата, четвърти брейк иван. Пускаме сделката отново. Ето тук гледайте само какво става сега. Само гледайте, само искам да наблюдавате. От тук не искам да има връщане, искам да има само още един пъмп. Оставам момчета, в момента ще обработвам видеото и осъзнавам, че по време на снимане първата част от видеото просто съм си записвал фейса и съм говорил, защото съм забравил да си мръдна камерата. И е малко тегло, като цяло се извинявам за това, но каквото такова. Ще видя какво мога да включа във видеото и така нататък. Така че, let's go. Така в момента ще се опитам отново да обясня днеска деня, през който минахме. Тук имахме сделка, която ни ударя на брейк иван. Тук също имаме втори брейк иван. След като съм си изпуснал входа в началото. След което отново втори брейк иван. Защо брейк иван? Защото веднага след мува исках да върна стопа на входа, за да се подсигуря, защото цената веднагически трябваше да тръгне. Както от тук, но от тук имаше малко забавене. Но от тук кендалът, знаете ли какво направи? Тръгна нагоре, леко се върна и след това се изпука нагоре. И аз вече бях сложил на брейк иван. И изтървах отново това движение. Тук по абсолютно същия начин. Пускам брейк иван. Тя веднага тръгва цената нагоре. На доста профит тръгнахме. Върна леко и отново тръгна нагоре. Което беше просто отвратително. А тук е тази сделка. Е втората ни сделка. Която всъщност е втората печеливша, не втората сделка. Всъщност се пада пета или шеста сделка. Да, тук я спечелихме, затворих по-рано на свипа на тези лоове. Посредством DXY той правеше огромни движения. Той се беше свипнал още по-долен лоу, но златото правеше по-малки движения, отколкото DXY, затова беше напълно разумно да се свипнем, да се затворим позицията ето тук. Да, по-малък профит, но пак сме някъде около 10% отгоре на профита, както и тук. Отгоре на акаунта, не? Дори да бяха оставил, тук нямаше да ни затвори сделката, щяхме да се спечелим, както виждате. Самият спред можеше да ни изяде, но аз щях да си мръдна стопа една идея малко по-нагоре, заради самия спред. Така че, anyways, тук я спечелихме, тук спечелихме втората. Ето тук на секундите, когато изпуснахме първия вход, може да забележите как цената вижте как прави хай, прави си и лоа. След това се връща, свипваме лоа, свипваме в хая, който свипва предишния хай, който се променя леко структурата, но това няма значение. И точно се връщаме до ретрейсмент на еквилибриума по средата. Ето тук. И от и тук трябваше да е и самата сделка. Ето така 1:2 до ето този хай. Но просто го изтървахме това нещо. Така че, anyways, днеска отново пак се справихме. Да, общо взето това беше за деня. Две спечелени сделки. Акаунта е на 913 евро вече. На пети ден. Така че общо взето е това, момчета. Маняци, пускаме една сделка. Една бърза. Да, тя сети кога се пусне. Стоп на брейк иван. Ще получим ли четвърти брейк иван? Ще получим ли? Евалата четвърти брейк иван. Първи, втори, третия брейк иван не го заснех. Сега четвърти брейк иван. Уникално. Тази сделка, която виждате в момента, ето тази тук, я пуснах. И ме удари на брейк иван. Само ме цъфна и се тръгна. Айде, пускаме я. Пускаме сделката отново. Ето тук гледайте само какво става сега. Само гледайте, само искам да наблюдавате. Брейк иван съм отново. Трябва да тръгне веднага, иначе не бих участвал. От тук не искам да има връщане, искам да има само още един пъмп. Давай, камон. Задържа се. Нах.
Добре. Добре. Little bit. Още малко. Ще пъмпнем ли? Come on. О, брат. Това ще е мега тъпо, ако мога да ударя на BA. Искам и този кендъл да изпъмпи. Като изпъмпи, затварям. GG, момчета. О, голе, оле. Тук колко беше накосан да ме спре на брейк Иван за 5 път. Щях да превъртя. Щях да превъртя просто. Оле. Big W, между другото. Основанието за този вход беше continuation в ранния час. Този волюм, който се появи тук. Зоната как ни задържа и DXY как пъмпва мега яко надолу до тази зона тук. Както забелязваме, DXY се отива до баш големите зони, баш ревърсъл прави на миналата сесия, докато тези движения на Xaoyazin, т.е. на златото, се отразяват доста по-леко. И точно този ревърсъл, този пъмп тук исках да го видя и се знае, че ще го видя. Просто веднага ми преместих на break-even, за да се предпазя, защото винаги има шанс и играх с доста по-голям риск. Тоест, следователно не съм рискувал повече, просто стоп лоса ще да ме е много по-тънък и за малко ще ме удари, затова предпочитам колко да ме удари за момент за малко, предпочитам да си поема риска за затваряне от сделката на 0, отколкото на минус. Така че, виждаме в момента как DXY се слиза до самата зона. Ето тук. И златото не успява да се отиде до зоната. Най-вероятно златото ще се отиде в един момент до тази зона, даже може да пъмпне нагоре и така нататък. Но ето това движение тук, аз исках да го видя. Както може да забележите тук, имаме някакъв трендинг рейндж, вървим се бавно надолу, но обаче с доста големи ретрейсменти, както може да забележите. И също тук, защо да не се случи това нещо? Отново, разбира се случва. И единствената причина, поради която да не се случи това нещо, е просто да се промени тренда и да се продължи рязко надолу. Което е доста добро основание за, примерно, за грешка, не грешка, доста добро основание за загубна сделка. Но това нещо се продължава да се става. Това ми беше входа днеска. В момента акаунта е на 854 евро. Така че сме плюс 10% отгоре. Така че Big W. Big W. Момчета, още сме Лондон, да не спомням, че е Нью Йорк. Още е Лондон. И за Нью Йорк обаче не съм сигурен дали се включвам, защото вчера в Нью Йорк имахме един огромен пъмп, който не трябва да се изпуска. Ето го и самия пъмп, който е във втория час на Нью Йорк. Гледайте само за какво става въпрос. Доста е възможно в момента да се прави просто някакви леки движения и Нью Йорк просто наистина да изпъмпи. Но доста смело обаче се пада DXY. Наистина доста смело. Той иска да ревърсне направо цялата Азия. Имаме вариант като да хитнем лоа на Азия, DXY да го хитне, а ние тук да направим Market Structure Shift и да ревърсим този кендъл. Следователно добро опорчуните за сделка. Може да хитнем, нали, и тази зона тук, която е най-голямата зона до момента. Това е EQ, 50% еквилибриума на целият този лек надолу, който се е създал от Азия и Лондон. Виждаме за момента правим хая, направихме лоа. Това на секундите ще се види доста по-добре. High, low. Ето в момента чупим хая. Остава да вземем лоа, да ревърснем 50% и така нататък. Но обаче е твърде рано в момента. Така че... Между другото нямаме новини днеска. Което не е толкова странно, защото и миналите дни нямаме новини. Но обаче става доста прилични движения и ми е странно. Странно ми е. Защото трейдинга с 100 Тръмп и тия работи и движения без логика, където се случваха. Свикнах вече на лудничеви неща, луди движения и пазар. В момента ми е малко странно да се движим нормално, ако мога така да го кажа.
От тук за надолу. Леле. Чета, какво се случва, бе? Затварям даже по-рано. Доволен съм днес, затварям по-рано дори. Big W. Big W. Логиката за този вход. Значи, забелязваме как сме горе-долу по средата на кендала. Доста прилично време за ревърсал. Както казах, хая и лоа. Ето го лоа, ето го хая. Правим break of structure. Взимаме, свикваме това, свикваме хая, свикваме самия лоу. Връщаме до 50% до EQ-то. Продължаваме додолу до 50% на ето този лек, който се явява и едночасовия кендъл, който е последния час от Лондон. Така че, заедно с DXY, той в момента забавя много сериозно. При него нямахме някаква чиста структура. Играл го само на златото. Като приемеме този big overextension. Много е екстенно тук. Без никакъв уик, между другото. Почти никакъв уик, директно стръгна нагоре. И със сигурност просто трябваше да получим този лек пулбак. Самия пулбак аз го играх. Така че Big W. В момента трябва да се отиде ето до тук. 1 към 1,5. Някъде поне би трябвало да се отиде. Но, както знаете, аз вече затворих самата сделка. Така че за днеска сме направили общо 6 сделки, които предишните сделки много, първите 4 входа не ги броя много, защото те са на break-even просто. 5-та и 6-та сделка, спечелени, 2 сделки днеска, 4 break-even, бих казал Big W. Така че изпуснахме си първия вход, който беше ето тук, като вземем под пример, ето тук имаме key level, equals на това, equals на бодитата и сме около тази зона. Заедно съвкупност с времето, Market Structure Shift и така нататък. Тук направо беше като по учебник тази сделка, между другото. Доста често беше. И тук много яки equals се направи. Та момчета, това беше от днеска трейдинга ми. Акаунта вече е на 913 евро, което е супер. Това мисля, че се пада, да, днеска сме 5 ден. Все пак, ако не бях затворил, бих искал да видя как ще се разиграе тази сделка. Както забелязвате тук, за много малко не ми е хитнал take profit. Много за малко не ми е хитнало стоп лоса. Адски за малко. Да, той е хай се protected. Не го удряме и си отиваме към профит в момента. Да видим дали ще хитнем take profit. Тук след слапа на ето този лоу бих върнал на break even в момента. Risk free. Ако отиде и ми удари до входа ми, сделката автоматично ще се затвори на 0. Нито ще спечеля, нито ще загубя. В момента, ако се върне до тук, това ще стане. Защото вижте, това е нещо като рейндж. Се направи рейндж и е доста вероятно да се преебе. Да видим как ще се разиграе все пак. Тук ще се изпълни профита на 300%. GG момчета. Веднага бих затворил, когато беше хитнал зоната. Това е направо скандално. За колко малко не ми ударите и профита. Добре момчета. Това беше от днеска. Big W за днеска. И ще се видим ден 6 tomorrow. Така че лека от мене и така.